Здравейте, приятели, аз съм Кари. Аз съм Ралица. И днес ще направим първа част на Познай храната. Ето това е храната. Значи аз ще давам на нея, тъй като сме в нас и просто няма шанс, тя, нали, смисъл малко е, да. Ето е напитката. Аз не знам какво, просто знам, че е бяло. Тя приготвила 5 храни и една напитка. Да. Ще се вържим с ето този хубав шал. Аз ще я вържа с ето този хубав шал. Да. И нека да започнем. Ще ви покажа. Ама гадни ли са нещата? Не знам, сега ще видиш. Ужас. Маля, ако ме дадеш люта чушка, няма да ще се разсърда много. Виждаш ли нещо? 2 показваш. Не, нищо не показва. Сега колко показва? 2. Не. 5. Ето, Много ме страх, ама трябва в лъжица. Не всичко е в лъжица. Ето ги храните. Не знам дали се вижда. Ще започваме с... Само да видим. Пликчето. Чакай, искам да се потесна, че начеш окото. Добре. Не гледай. Не гледам. Само този плик. Не, нищо. Това ще го откомме. Започваме с първото нещо, което е... Хайде, трябва да отвориш широко уста. Яш. Яш! Няма къде да плюеш. Лютеница. Има още малко изяжда. Не си махай такова, няма да си го махаш. Добре, Аз искам вода. Ама искам... Не, Кари. Добре, айде. Няма да гледаш. Майко, това беше модерно. Няма да гледаш. Не е гадно. Айде. Слагай се. Чак. Да, слагай се. Добре. Виждаш ли? Там пада вече. Добре, чакай, пак ще го говоря. Извинете ми, приятели. Това са ми очите, да. Рали, къде си, Ре? Тук съм. Я не видя. Да. Айде, следващото нещо ще бъде моята напитка. Напитката? Не, това няма да правим това преди. Добре, да давай. Стой. Пини. Какво е това? Мляко. Не е мляко. Пи. Държи го? Да. Ама близко ли е до мляко? Прясно мляко. Не. Такова кисело мляко. Пини си още малко. Какво бе? Абе, ай, че съм ти си пила много, трябва да го изпия с цялото. Това е много малко. Пи още. Това е мляко. Не е мляко. Кисело мляко. Предай ли се? Да. Айрян. Майко. Не познах. Следващото нещо. Хайде, отваряй. Яш. Шоколад. Да, яш. Ето, ако искаш да плюеш. Плюй тук. Той е от тия гадните шоколади. Няма да гледаш. Няма да гледаш. Не може, няма салфетки. Няма да гледаш. Слагай се това на очите. Стига толкова пи. Да. Това е гадно. Гадно е, да. Хайде, слагай го. Така, продължаваме следващото нещо, което е вкусничко. Това е широко. Ама трябва да отвориш широко. Яш. Дъвчи. Това е Харибо. Не е Харибо. Ела така, Джески. Джеси. Ела. Добре, хайде, Кари. Това са желираните мъчета. Не, червей. Желиран. Айде, плюй тук. Няма да гледаш моите неща. Не да гледам. Така, продължаваме нататък. Няма да гледам. Пак. Стана. Аз виждам, това ми се прозира. Така не. Нещо гадно ли? Не знам, хайде,
Яш. Ммм. Яш. Стига да е това лютеница. Еми, нищо трябваше да си изядеш. Няма плюиш. Ето, виждаш, следващото нещо. Стига, това е отвратително. Добре, давай следващото нещо. Ужас. Нещо хубаво ли? Сигурна? Трябва да го познаеш. Това мислиш ли си много? Това е от тези малките оканката, средно като оканка. Не знам как се казваш, ама е такова. Не е оканка. Това ли беше последното? Дай да прилага. Не. Но защо да не вкусно? Йоу, не бе човек, не така. Вече нямам сега да плюш. Не гледай. Ма защо гледаш? Нещо. Отига видя вече. Извинете ми хора, просто тук стана ужасно скочена. Кари, имай на земята! Това беше хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Дайте да се абонирайте. Чао сега.